Учениците от Национална гимназия за древни езици и култури използват чат-бот благодарение на учителя им по математика Георги Георгиев. Сега, по какъв начин се случва това, какво точно представлява самата платформа, ще разберем именно от господин Георгиев. Здравейте! Здравейте, благодаря ви за поканата. И ние също ви благодарим, че я приехте. Разкажете ни сега повече за самата платформа, какво точно представлява. Платформата ChatMath, по-скоро чатбота ChatMath, това е чатбот платформа с изкуствен интелект, която дава възможност да се въведе много информация, в случая по математика за 5 клас, и да се връща конкретна информация при зададен конкретен въпрос. Като пример, питам какво е ромб и той ми отговаря, че ми отговаря с определението за ромб и съответно с изображение. Така по този начин учениците много лесно и много бързо ще могат да си припомнят информация, която са взели в часовете по математика, или съответно, ако искат нещо ново да научат, да го научат лесно и просто. Как се роди идеята да го включите като начин за спомагане на самото обучение към учениците от 5-ти клас? Ами, в момента аз преподавам на 5-ти клас и то, между другото, и съм учител по математика от 5 месеца. Това изключително много ми харесва и искам по всякакъв начин на децата да им помагам и да ги разнообразявам. А как може да стане това нещо? Ами всички ние в момента постоянно по-скоро използваме чатове, различни приложения, с които ние сме свикнали. И освен приятното, което ни доставя чатенето, то може да бъде и полезно. А именно с една такава чатбот платформа. Пак казвам, просто му записвам дадения въпрос и то конкретно ми отговаря. Какво казват учениците и те самите как приеха идеята, когато решихте да правите това? Ами, те много харесаха идеята, защото първо, че е нещо ново, в никое друго училище за сега не е използвана такава чатбот платформа за обучение. Включително, то е близко до тях и по този начин те си спестяват и време вместо да търсят от учебниците и така и научават по интересен начин нещо ново. Да. А имате ли идея да се въведе и в други класове, на които ако започнете да преподавате, вие казахте на 5-ти клас, че сте в момента? Абсолютно да. В момента е в процес на развитие чатбот платформата. Като за сега съответно преподавам за 5-ти клас, вече с време ще кача информация и за 6-ти, и за 7-ми клас, и за по-горните класове, като освен по този начин да бъде като само информация, понятие, определения и съответно изображения, в момента качих и първите си видеа, с които се показват решаване на типови задачи по математика, слушате се за процент и за лихва, като едни такива задачи са много полезни за децата, включително и те ми даваха обратна връзка, че клиповете много им харесват, много са им полезни и включително така се подготвиха сега и за контролната по математика, което беше. Да. А всъщност, когато решихте да включите това в самото обучение, платформата, вие имахте ли нещо, което премисляхте, дали би спомогнало наистина, дали учениците биха се справили, дали по някакъв начин? Имахте ли изобщо нещо, което да ви е така създало мисли за да се очертае като проблем за напред или да не се получи? Или бяхте сигурен в успеха? Ами честно да ви кажа, бях сигурен в успех, просто защото когато ми предоставяха тази чатбот платформа от една българска софтуерна компания, вече знаех как тя действа в други области. И тази интуитивност, която предоставя чатбота, си казах, че щом и на големите им харесва, с малко повече картинки, малко по-цветно, на децата ще им харесва пък още повече. Затова прецених, че е удачно да се използва на така чатбот платформа заради предимства, които дава. Включително, освен тези неща, които изброих, има възможност да се слагат и куизове, т.е. по този начин да им се оценяват на децата техните умения, които са придобили. И естествено, всеки обича да се състезава, по този начин те сами ще се състезават със себе си, със своите съученици и така ще се и оценяват. Mm-hmm.
А освен по математика, би ли могла да бъде платформата полезна и за други предмети, например? Абсолютно, доста би била полезна, особено би била полезна за разказвателните предмети, защото чатбот платформата дава възможност да се въвеждат безпроблемно информация, примерно по история. Защо по история, когато искам да разбера за дадена година, да кажем 1204 година, през тази година се случили много събития, изключително много, но в материал, който е примерно за 5-ти клас по история, това, което се е учило, е едно нещо. И децата вместо да търсят от учебника какво се случило тази година, коя страница беше посочената информация, или пък да търсят в интернет какво точно е било, по този начин много лесно, много удобно могат да разберат какво се е случило през тази година. Да, всичко, което разказвате, наистина е много интересно, но как самия вие решихте да го направите? Това много, наистина е много иновативно и съм сигурна, че помага за самото обучение. Ами, както всеки обича да му е интересно, всеки обича да има разнообразие в първо в работата, второ и в ежедневието си, по този начин аз прецених, че на децата ще бъде полезно това нещо, на тях ще бъде разнообразно, а и включително на мен ми е разнообразно. Защото вие знаете, учителската професия, в училище сме до определен час, да, след това има подготовка за следващия ден, но остава време, в което е хубаво да се насочат ние допълнителни усилия към децата, за да може, както за наше лично удовлетворение като преподаватели, че сме направили нещо ново, нещо хубаво, така и за самите деца, че ние ги подкрепяме и им даваме възможност не само от учебника да учат, ами по някакъв друг, нов начин. А подобриха ли си оценките? Абсолютно да. Абсолютно да. Като те задават в чатбот платформата, има статистика какви въпроси задават и случая колко общо въпроси са зададени. И за сега са дадени около 5000 въпроса. От сигурни потребители, така да, ако мога да се изразя, т.е. от съответно децата в НГДЕК. Да, разбирам, което е, очевидно подобрява и самия учебен процес. Абсолютно, да, да. Нещо друго иновативно, мислите ли да включите в самия начин на обучение и за напред? Ами, за сега ще фокусирам цялото си внимание върху чатбота, защото той си отнема и време. Тези клипове, които създавам, те са двуминутни, но съответно първо, че и задачите, които са по математика, те са много, те са доста. И трябва да се обърне внимание върху всяка една задача, върху начина, по който тази задача се решава, а и съответно да се обясни. Защото вие знаете, че задачите не е просто схематично по някакъв шаблон да се реши, те трябва да се разбере. И то да се разбере, когато децата са пети клас, те си имат своя база за усвояване на други знания, чрез техните примери, които те са срещали. И хубаво всеки един учител да, ако мога така да се изразя, да слезе на тяхното ниво с техните знания и по този начин да им обяснява по-сложните задачи. А колко време ви отнема подготовката на едно видео, ми е интересно, например? Ами честно да ви кажа, някъде около 10 минути. 10 минути ми отнема да съответно да си измисля задача, която да използвам, да си снимам урока и вече след това има малко и обработка, съответно от компютърна обработка, за да може видеото да стане хубаво. Да. Но това, за сега съм качил 7 видеа, възнамерявам да кача още доста. Като вече с натрупването на тези ангажименти и времето става доста. Чатбот платформата я разработвам от 2 месеца. От 2 месеца, да. Като за тези 2 месеца ето какво се е случило. Да. Това ли е бъдещето, ако мога така да го нарека, този начин на обучение, на спомагане на самото обучение чрез такъв тип платформи? Ами честно си кажа, да, това е бъдещето, защото, както казах и по-рано, ние сме обгърнати с технологиите и ако ние, преподавателите, казваме на учениците, оставете телефоните, не ги използвате телефоните в час,
какво е по-сладкото от това, когато на човек му кажат не, ние да кажем обратното, да. Това въвличането на технологиите в обучението е много важно, но това, което пък искам да допълня и да кажа, че технологиите няма да замести човешкия фактор. Ето едно доказателство, както и в момента, ние самите, вече от една година, учениците са, са пред компютрите, съответно преподавателите си вкъщи, преподаваме от компютър, а не е също. Не е също както да бъде в физическата среда, в училище, в социалния контакт, защото вие знаете, че училището не е само да се преподават знания. Да, те са основното, но социалните умения, които се придобиват, начинът на комуникация, която се изгражда между учениците, между учителя и учениците, е изключително важна и затова технологиите могат да бъдат само помощници, но не и заместители на обучението. Да, най-вероятно, обаче и занапред все повече ще навлизат в самото обучение и в света на образованието. Абсолютно, абсолютно е така. Ние за това и с колегите от гимназията ще стремим не само по математика да направим такъв чат-бот, ами съответно да направим по другите учебни предмети. С колегата ми, с когото разработваме платформата, възнамеряваме в следващите 2-3 години в всички училища в България да има поне един чат-бот, като по този начин, освен с нашия личен пример, който ние даваме за нашата гимназия, искаме да заразим и другите преподаватели, другите училища да бъдат иновативни и ето дори най-малкото, като една световна новина да се каже, в България се използват чат-бот с изкуствен интелект за обучение. Да, нещо иновативно и нещо, което очевидно е полезно за учениците. Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Много ви благодаря за това участие, господин Георгиев, и за това, което ни разказахте. Така завършва днешното издание на Калейдоскоп. Останете с нашата програма.